Окей, добър вечер, момчета, момичета. Просто исках да запиша две-три думи. Значи, аз ще говоря за интересно нещо. Преди около 40 години, майка ми работеше тогава в Ангола. С български мъж. Значи тя работила част с кубинци, но тя е живала в Ангола като съпруга на човек, дето инженер работи в Ангола. И след това тя стана професор в Луанда, университета Луанда, по електроника. И тогава стана нещо интересно, защото е почнал конфликт между нея и на времето известната компания Техноимпекс. По закона тогава никой не е имал право да получава повече от посланника на България и тя сама си е намерила работа и при помощ на кубинците. И стана ситуация, която тя не е могла да се върне никога в България. Защо? Защото след година и половина, 2 години борба за получаване на пари, тя е излезнала от самолета в Рим. И излезе така, че всъщност тя поискала политическо на времето. И така тя никога не се е върнала в България. И защо говоря по въпроса на ядрено разпространение и импулс weapons, импулсно оръжие? Всъщност, част на изглежда, както аз сега виждам с информация, която на мене ми идва, че тя е имала представление за това какво става в Ангола на времето. И аз както повтарям, че аз мисля, че това, което за информация, която тя е имала за Ангола и за Африка и изобщо за ситуация, която е била в няколко тия страни, които са свързани с импулсно оръжие. Затова са и убили. Но идва още интересен момент. Както обяснявам, там се разигра една игра, която стана много грозна и част от нещата, които били свързани на майка ми. Това беше този контракт, за който тя се е борила няколко години. Контракт, на който анголското правителство трябва да заплати пълния контракт. Не знам как искам повторя, който знае, че контрактите на служители на изпратени чрез Техноимпекс са били много по-малки, отколкото, примерно, заплата на посланника. И ако някой намира частния контракт, обикновено Техноимпекс се показва и казва: давай парите обратно, повечето от половината време. Парите, които тя ще да получи чрез частния контракт, бяха невероятно хубави по това време. Представете си, 1984 година, да? 1985 година и вие имате $50,000 чисти. Това е 7 апартамента, 3-стайни в София. Това са 12 Волги коли или 14 Лада коли. Да не говорим там за обзавеждане, технически. Това е валутна сметка. Това е само в долари, валутни лева. Който беше... Аз дори мога сега точно ще спомням как беше превеждане на пари. Беше $3,000 бяха 3066 валутни лева. Нещо от това сорт. Тоест, $50,000 ще бъде много добре. И никой не
не е дал да ги вземе. Значи, моя информация сега, минават 40 години минаха. 39 години, следващата година ще бъде 40 години. По моя информация, дори не и български мъж нищо не е получил. Тия пари са отишли някъде. Okay? И говорейки за импулсно оръжие, okay, този човек или хора или група, които са получили тия пари, може да имат отговор за ядрено разпространение на импулсно оръжие в Ангола, Луанда. И свързани и други връзки, които са имали с тия хора Тоест, практически Техноимпекс има, по мое мнение, отговор, който щеше да в бъдеще, може би, в бъдеще ще отвори информация по-дълбока за импулсно оръжие. Така че Христо Грозев, ако почне да търси в досието на майка ми и Ангола, може да има някакъв отговор. Аз казвам, както видео направих вчера, нещо не са се разбързали да говорят. Изобщо, нищо. Okay. Та така, общо взето. Лека нощ.